Здравейте, приятели! Вие сте с Агент 001, подкастът за пресечените точки на технологиите и обществото, на дигиталното, реалното, на нещата и данните за тях. Днешният епизод ще говорим за едно явление, което съществуваше преди COVID, но се засили много по време на COVID. Дистанционната работа или работата от къщи. И понеже ще говорим за дистанционна работа, решихме да направим и подкаста дистанционно, така че всеки момент колегата Никола Толечки ще се включи от вкъщи, от неговия home office. Ао, ко става? Интернет, добре. Чакам те. Еми да, айде. Айде те. Идва колегата. А, ето го. Здрасти. Ле, то у вас менажерия. Кво е това куче? Не те чувам. Не, бе. Не си мютнат. Не си мютнат, просто нещо микрофона не е окей. Добре, ще изчакам, айде. Да, така стана. Ще му дадем секунда. Пак изчезна. Колега, няма да стане така, просто ела в студиото. Добре, идвам. А така, добре дошъл в офиса. А да видим, по-добре ли е така? За подкаста сигурно сте по-добре, за какво друго е по-добре и по-зле, те първо ще обсъдим. Да, в офиса, за да обсъдим дистанционната работа, ремоут лърка, хоум офиса или въобще това явление с много имена. Ще да почнем, ясно е за всички, че големия бум на дистанционната работа беше COVID. Това беше нещото, в което взехме, нали, години за месеци, но все пак да почнем историята по-отдалече. Имаше ли ремоут work преди COVID-а, как работеше, защо го имаше, тогава нямаше пандемия, можеше да бъдем близо един до друг, набутани в офиси. Какъв е твой опит от преди COVID-а? Аз имам доста шарен опит, между другото, защото първата ми истинска работа беше започна изцяло ремоут. Тя беше във Франция, занимавах се с данни, едновременно си писах PhD-то и работих за една компания, която бях приемал 10 човека. Това кога е? Това е 10-та до 15-та. Окей, okay, окей, okay. Това са години. Да, години, поне 5 години. Да, сега то беше малко интермитент, нали. Но там имаше един период около 2 години и половина, който беше изцяло лима от работата. Тоест, нямаше физически офис в Тулуза, бяхме си вкъщи и от време на време наемаха някаква зала, в която да се виждаме. И сега аз там по друг начин си бях на организирал нещата. Имах си, нали, имах си стайче, в което си беше офис и така стая за гости, и в която си работих. И това в началото работеше добре, но в един момент, като почна да се развива така фирмата, дойдох още няколко човека и почна да стана отел. Почна да се... някакси почнахме да си искаме да имаме офис и помня, че имаше такива синдикални вълнения. Ги сръчкахме фирмата накрая да наемат един апартамент в Тулуза, в който да ни е офиса, в който, нали, да правим и срещите, и шефа, като и защото той тогава живеше в Гранол, като идват спеше там, те го помеше малко полухотел, полуофис, но... А това като истински офис от 8 до 5 или просто от време на време да се видите? Ами, който както иска, зависимост от както си решаваме, но повечето време си седяхме там. И идвахме и си тръгнахме, когато си искаме. Нямаше работно време, но идеята беше там да вършим работата. Да. Това ми беше, това ми е на мен опита. Така че като дойде COVID-а, всъщност и тук... Айде, тук малко ще да не избързваме, после ще ти разкажа за като дойде COVID-а. Да, защото твоя опит някакси е remote first, нали? Да. Едно започнал, сам съм remote и после екипа сам ми става си голям. Remote, да. Но мога да кажа, че е доста тегаво така да си сам. Особено това ми беше първата работа, аз още бях студент тогава, да, PhD студент, пак студент. И не беше съвсем комфортно, нали, в един момент. Помня, няма да забравя,
в един момент взехме един стажант, който пристигна на първия си работен ден, нали аз му казах къде да дойде и той, мисля, ние му бяхме казали, че нали е странно, че е home office, ама той не беше, не разбираше съвсем и се беше изступал един такъв с риска с риска с един готов патон. Да, и аз такъв го заведал го вкъщи, да им е тук, сега имах си офис, нали, не го сложих на дивана на масата в кухнята, но първото впечатление беше много странно, после някои много, много добри приятели с него, вечерта излезахме, разбира се, беше много забавно. Моя опит тук преди COVID, аз също имах доста опит с remote work преди COVID, той беше обаче наопаки. За разлика от това, дето започваш remote и си искате офис, при мен беше обратното в компания, която по принцип си е офис. Но по принцип има офис, но има remote policy. Човек може от време на време, един петък, mm-hmm. да бъде remote. И понеже беше част от международна компания, разбира се, имаше и колеги, които не са в нашия софийски офис, така че ти така или иначе имаш доста този привкус на дистанционна работа, от това, че си непрекъснато на някакви видео колове с колеги просто от другите офиси. Нали? Тук идваше малко от международността. Там, между другото, едно нещо ми направи впечатление много силно. Нали, едно на ръка беше, че нали, беше видимо, че хора злоупотребяват с ремоут полисито, но то е с твърде много ремоут, твърде малко работа. Но това, което ми направи впечатление още тогава е, че видях хора, които имат среща, тримата, но вместо да си вземат една конферентна заличка и да си влезнат с лаптопчета там, те си взимаха срещите от бюрата. Това е много преди COVID. Много преди въобще да е норма, но просто някак си, особено когато трябваха да споделят екран и да работят по общи проблеми заедно, им беше по-удобно от бюрата. И аз тогава, като го регистрирах, това си казах, опа, това е доста интересно. Тези хора са събрани на едно физическо място, но си сложили си слушалките с микрофончетата и си имат среща, която е изцяло в мрежата. Ама само двамата ли си имат среща? Трима, има, то се чува по разговор. Да, ти чуваш някакви, да. Ти чуваш, че хората в общото пространство говорят някакви неща и те са логически свързани. Ясно е, че един отговаря на другия, но всички са от бюрата. С конферентни зали, бол, има, свободни са, могат да влезнат. Това, между другото, сега се опитваме да го управляваме при нас, защото не е придобило някакви такива извън управляеми пропорции. Всеки си седи на мястото, говори и то става една какофония. Това си е проблема и на Open офисите, но сам понеже ние в този подкаст и с много обичаме с данни и съм се постарал да извадя колкото мога числа. Числата са изключително мъгляви, както ще чуят слушателите, проучванията са дълбоко разнородни. То много според зависи какво всъщност се мери, какво питат, какво естество е работата, и аз съм извадил данни, да. Така че ще замеряме с данни. Но така базовата линия, която се намира за колко процента от населението работи извън офис поне един ден в седмицата, е изключително малка преди COVID. За щатите около 3, за Европа около 5. Много, много, много малко. Съществуваше, беше за избрани индустрии и тогава се възприемаше като наистина като някакъв допълнителен бонус за най-така привилегия, придобивка, привилегия голяма. И разбира се, да, след това следващото голяма стъпка в тази история е COVID-а. Защото ремоут уркинга растеше и преди това. То се виждаше, че това е тенденция, която ще я има, но COVID-а фърли страшно много бензин в огъня. И COVID-а буквално запали къщичката. Аз си спомням, там също историята на моята лична история е доста интересна, защото аз тогава вече работих в Фонтотекст. И точно края на 19-та ни бяха изгонили от полиграфията, където предишния офис беше полиграфията, което беше най-невероятното място да имаш офис, защото можеш да обядваш в маймонарника и да си много готино място. И оттам ни изгониха, не подновиха договора там поради ред причини. И тъмън бяха наели новия офис в Студентски град, който беше чисто нов, за около 60 човека офис, open space, с зали, с всякакви такива места за почивка. Прекрасен, и тъмън се нанесохме там. И COVID удари, и изведнъж всички се прибраха вкъщи. Тогава децата бяха, моите бяха много малки. И аз имах опит от предишен опит с remote work. И аз им казах, вижте, чови, ако всички се прибирате вкъщи, аз си оставам тук. И си останах Робинзон Крузо от офиса. И това продължи много време. Това продължи, сега в малко в ретроспекция ни се струва, че бързо мина времето, ама това беше много време, защото това беше цялата
цялата зима, цялата зима на 20, цялото лято, аз няма да забравя, лятото беше много топло и там бях сам и сега, и това е една от нещата, за които ще говорим малко по-нататък, нали? Че ти като си сам там и така малко се отпускаш, нали? Аз малко се бях отпуснал и такъв си ходих си бос, ходих си по потник и си беше много хубаво, точно Робинзон Крузо от офиса, така че моят COVID мина сам в, сам в офис за 60 човека. Добре, да, обаче, понеже край на краищата голямото мерило за всяка вид работна сила е производителността. Какво стана с производителността 20-та година при вас? Никой не може да каже, защото този катаклизъм, който COVID-а направи, че никой не знаеше какво се случва, всичко е затворило, всички сме объркани, тя производителността падна, но производителността дали е защото хората са вкъщи или защото просто има разместване или защото клиентите изведнъж отказват поръчки, нали, цялата среда се промени, така че много трудно да се мери производителност. Иначе от мен моята субективна субективна преценка беше, че беше същото както и преди. Нали? Но хората бързо се ориентираха и някакси си продължи както преди, без много да се променят всякакви привички, всякакви, нали, без големи драми. Тук трябва да кажем, че аз работя в много високотехнологична компания и преди това имахме хора от различни места, от различни държави даже, така че бяхме свикнали и всеки може да работи ремонт, да използва вършен контрол и нали, да си върши работа. Така че не бяхме най-ощетените със сигурност. Да, на IT индустрията в това отношение беше лесно, но не като по принцип аргументите за home office от гледна точка на ефективност, на това, че хората не губят време в транспорт, спестяват пари не ядейки по столове и така нататък, беше неоспорима и нали, единствената причина да не го правим и да не сме fully remote е де факто, че производителността е по-зле. Така че беше интересно, че при нас това, което се наблюдава е, че производителността не пострада, до малко се вдигна. Имаше едно време се появява от никъде на тия хора. Те вече не стоят час и половина в задръстване в транспорт, нали, малко по-добро състояние на духа са, малко по-добре си управляват времето и това, което се видя пък при нас в този период, беше, че сработените екипи, компаниите, които вече, нали, екипите, които вече знаят как да си работят, имат си процеси, познават се, вярват си. Не, със сигурност не загубиха производителност, даже да не кажа, че нали, повдигнаха малко производителност тук там. Аз гледах и гледах някакви данни и си говорих с HR-ите преди като се подготвихме за епизода. Има един друг момент, който между другото всички усетихме след като свърши COVID и почнаха изведнъж всички трябва да се връщат на работа, че всъщност той е ефекта за загуба на производителност и нали, загубата на инерция. Този ефект е със закъснение. Тоест, ти в момента, който дойде COVID, вече имаше на една набрана инерция, нали, знаеш се кои са проектите, по какво се работи, какви са му задачите, кои са хората, защото това е едно от най-важните неща, нали, които всъщност се почнаха да се усещат малко по-късно. Кои са хората, кой по какво ще работи и някакси си продължи още също с времето, обаче като все по-малко и по-малко се виждаха хората, започна да става едно по-трудно. Нови хора, примерно, доста трудно започнаха да се появяват, да не се задържат, започна да става по-трудно. И това, между другото, също го виждам и в литературата, които, защото той има бая изследвания, които са правени през този период. И едно от нещата, това излиза, нали, че по-плавно спада продуктивността и трудно компанията спира да учи, хората спират да се... Новите хора не закачат достатъчно бързо, така че този момент го има. Да, това... И ние ще стигнем и до този момент, в който нали, ясно е какво стана в края на краищата. След COVID-а тръгнахме да се връщаме и по офисите и това беше резултат от това много компании да явно да наблюдават едни и същи данни или една и съща
едни и същи ефекти. Но преди да стигнем до там, мене ми се ще още тук малко да пак да се върнем по темата с числата. Значи тия 2-3-5%, които са работили ремоут преди COVID, по време на COVID, тук данните са главно от щатите, но стигат до 47%. Това е огромна част, буквално всички, които помниме го това, без там критичните работници, дето носят храна и вода, всички са ремоут. И там, нали, в този рязък преход, нали, май научихме някакви нови неща. Нали, до тогава дистанционните компании бяха компании, които са малки. Тоест, тогава също имаше успешни компании, които бяха изцяло дистрибутирани, нямат офис. GitHub е такъв пример. Нали? Те успяват да стигнат 400 човека и се продадат за милиарди без да имат офис. Но, така че, когато обаче почнахме да го правим на големите компании, старите компании, тия с по 10, по 20 хиляди, с по 100 хиляди работника, нали, там видяхме точно тези ефекти, които ти казвам. Бавното намаляване на производителността. Видяхме и някои други неща, според мен, поне около мен се видяха и такива хора, които са, нали, remote working superstar, саре така да ги нарека. Те пък изведнъж станаха ужасно производителни. Нали, тях явно тихата среда и домашно. Това са обикновено такива хора, които ги наричаме в индустрията individual contributors, или такива, които те не менажират хора, не работят с други хора, те произвеждат краен продукт. Нали. Те понякога станаха, поне около мен имам няколко примера за страшно по-производителни. Около тебе виждал ли си такова нещо? Да, със същата работа. И някои хора им стана удобно да си да са вкъщи, нямат нужда да са с други хора. От тях не се очаква също да водят или да проверяват работата на някой, защото на този контакт го няма. Те седят и си вършат тяхното нещо, или там рисуват, или пишат код и правят нещата. Също голяма част от тия хора, нали, времето, което спестяват в път, времето, нервите, които спестяват с контакта с хората, също ги доста. А те понякога са интровертни. Да, понякога са интровертни. И да, тези хора, more power to them. И другото, което е малко по-общо, какво се случи, какво забелязахме, че всъщност хората доста бързо се научиха. Така, като ти дойде отгоре, нали, едно такова събитие като COVID-а, и доста по-бързо се научаваш. Примерно, всички се научиха да работят с календари. Да. Много бързо се научиха да работят с календарите. Научиха се да ремоут да работят в, нали, в Zoom среда и да седат по срещи, което не беше толкова... Да са продуктивни по онлайн срещи. Нали, да си ремоут и да говори с някой, хем да си... Хем да присъстваш, да не говориш глупости и да в тази среда не беше дадено. Друго, което видях, между другото, което наскоро се замислих, е, че самият тулинг много бързо се разви. Инструментите за видеоконферентна връзка. Преди, помните, имаше там WebEx, имаше Teams, ама си беше дръвце, беше ту, работи и ту, не работи и трябва да си инсталираш Zoom някакви имаше неща. Преди COVID. Имаше Zoom преди COVID и Zoom се изстреля, както Nvidia сега се изстрелва по време на COVID. На Zoom в... Там, да, акционерите на Zoom бяха много така приятно изненадани от COVID-а. Съответно, това създаде такава конкурентна среда и останат другите също скочиха. Google направиха Google Meet. Също много голям двигател на това беше дистанционното учене, нали? Което това е една цяла друга заешка дупка, където там слава Богу, че не сме го изпитвали, защото там е много, нали, като родител или като ученик гимназист, но аз имам опит тук и имаш, ще споделя. Добре, сподели го после, добре, защото аз тази е чакъв кошмар. Но от там има много сериозен двигател и за Teams, и за Google, нали, да оправят средата така, че тя да може да се ползва от класна стая. Аз това не тук отварям една скоба. Аз не си представям в една стая с 20 деца физически, а с 20 деца в един Zoom да нещо да им говоря, не мога да си го представя. Добре, мен сина ми беше в училище по време на COVID и съвсем чудесно си спомням големите Google митове с учителката и с... Да, и работеше. И какво работиш? И си седи и не се разсейва? За деца е доста различно. То много зависи от възрастта. Значи, аз до някъде имам опит, защото и вкъщи приятелката ми се занимава с уроци, и до някъде видях как
стартъпи за дистанционни частни уроци като Student Go, нали, доста бързо се развиха. И това, което наблюдавах е, че както и в ремоут върка, това да има от време на време нали, присъствена работа е важно, но примерно ако вземем случая за частни уроци. Нали, ако в един момент ти като родител трябва да закараш детето пак да седиш час в задръстване на частен урок, но той час и половина, ма ще го чакаш ли отпред, че мислиш ли да го вземеш после. Нали, те за един час частен урок отидат 3 часа. И сега в един момент, когато това става дистанционно, когато родител е убеден, че дори то да става 80% дистанционно, за него изведнъж е доста по-често избора се взима за дистанционен, защото ти може да си на някакъв режим, в който един урок е присъствен, 3 са дистанционни. По този начин пак има живата връзка, но има и ужасна времева ефективност на това придвижване в физическия свят спестено. Придвижването е много важно. Така че дори за... Разбира се, това не работи за много малки деца. Това, което кажа за разсейване и средоточаване. Но примерно представи си, че ти си един 12-класник, който мотивирано се готви за кандидат студентски изпити. Тогава дистанционните уроци със сигурност работят чудесно за теб. Да. Сега бърза пауза, защото той е жаден. Добре, да. Разбира бърза се, защото пауза, той е жаден, всичко жаден, спира. Да, затваря да си интереш. Поздрави от паузата, приятели! Това е Агент 001, а вие сте на пресечената точка на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и данните за тях. Подкастът стига до вас с помощта на Ontotext, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. А сега, втората част. Така че да, за училището също имаше ефект, имаше и виждам, че е останало след COVID това, че нали, деца имат уроци дистанционно и то доста. Това нали, до голяма степен и разкри някаква международност на пазара. Но сега, понеже малко си поговорихме кой какво е видял в производителността, се опитам да подцитирам какви проучвания успяхме да направим в този период. Естествено, всичко отново е много фокусирано върху щатския пазар. Те там, щатската държава, те много поне публикуват данни и правят. И там е пълно с проучвания в най-различни фирми. IT фирми, кол-центрове, научни институции. Има такива метапроучвания, които анализират десетки проучвания и те, за съжаление, заключават, че тук нищо смислено не виждаме. Вариацията е огромна. Виждаме и подобрение от 24% и загуба на производителност от 15%. Нали? Задълбах се малко в тия проучвания. Тия проценти поне са сметнати сравнително смислено. Например, на кол-центровете по бройка обработени минути разговори или бройка обслужени клиенти. Нали? Нещо сравнително обективно. И то вариант с огромен, в края на краищата почва да заключава, че тук няма една рецепта. Това за някой работи добре, за някой работи зле. И нали, доколкото някои от проучванията са задълбали, например, работи доста добре за ето това, за което си говорихме, за индивидуал контрибутъри, за учени, за хора, които трябва да произвеждат съдържание. Те са много, за тях действа по-добре тяхната по-спокойна среда и най-вече контрола на средата, това, че не те прекъсват. Така че, като цяло, извода от каквото проучване са направили хората в щатите, че тук няма ясен победител. Обаче проучванията след работниците са много-много дефинитивни. 98% от работниците искат да имат възможност да работят ремоут. Нали? 63% от работниците са склонни да им бъде намалена заплатата, за да работят ремоут. Тук е момент да задълбаем защо заплатата е фактор и как заплатата играе с тази дистанционна работа. И също така едно интересно нещо е, че работодателите пък казват, че 93% от работодателите твърдят, че ще запазят интервютата и наемането дистанционно. Което е супер интересен фокус, също, да. че един процес явно си е намерил нещо, което е 100 пъти по-ефективно да е дистанционно. Не знам, сега ще направя един плъг на обичайните ни теми, но сега наскоро си говорих с една колежка,
която разказваше как тя си подготвила, тя прави интервю, си подготвила с, използвайки ChatGPT, за да подготви въпросите, и они от другата страна има лаг, което очевидно, очевидно тия въпроси ги е писал в ChatGPT, за да отговаря. Значи не знам докъде, колко време. ChatGPT интервюира ChatGPT през хора. Интервюира ChatGPT през хора, да, докъде го докарахме, така че този ремонт харинга, не знам дали до година ще още ще важи това. Често казвам. Да, да, факт, че, ChatGPT се намества в процеса на интервютата, но тук ще отвърчим по страшната агента. Човечеството е само посредник. Ако влезем, това искам да, да обясним малко, да влезем в темата как е свързано наистина с финансите, това с дистанционната работа, защото примерно нещата, които се случиха през 21-а в и в щатите, и в Европейския съюз, беше, че много работници започнаха да правят така наречения арбитраж. Те казват, окей, аз имам страхотна заплата тук в Калифорния, ама тази заплата е висока, защото се очаква, че аз плащам висок наем, кафето ми е скъпо, ресторанта ми е скъп. Ще казва, окей, аз като съм дистанционна работа, аз изимам заплатата като за Сан-Франциско и отивам в Тексас или в Северна Каролина. И веднага това е арбитраж. Моите разходи падат нали, на половина, пък си изимам същата заплата, просто защото изведнъж мога да места географската си локация, която преди не съм можел. Компаниите, много интерес, тогава веднага нали, направиха обратна стъпка. Те казаха, окей, ма тези, които са на повече от еди колко си километра от офиса, ще им намалим заплатите. Вашите заплати са такива, защото живеете в Сан-Франциско. Така, ти плащаш найем в Сан-Франциско, плащаш там всичките режими си ги плащаш там. Нормално е да ти дават по-голяма заплата. Също пътя от и до офиса, нали, този ежедневния път, той също не е безплатен. Ние, между другото, тук... И е различно скъп в различни градове. Ние тук в България сега сме доста... Нали, не си даваме сметка какво е the daily commute, нали, в места като щатите или Лондон, където yeah. пътуваш по-малко от един час, се смяташ за вече си късметрия. Страшен баровец, ти живееш. Страшен баровец, да. Аз съм на 15 минути с колелото от работата, без много зор да си давам, а да и децата ги оставам на... Сами по пътя ги оставам на 5 минути. Така че сме до много-много така късметли от да, тази гледна точка. Не се бутаме по влакове, аз съм живял малко време в Париж, там ежедневието на Zeitgeist-а е, ти прекарват и дени, прекараш деня в някакви тунели, нали, такива тъни потоци хора и това доста изпиване, на някои хора им харесва. Но 98%, да, 98% искат, не искат да имат повече нищо общо с тунелите. И във всички големи градове е така. А това е в Западна Европа и в Щатите. Да. Аз имам тук някакви данни от Индия и от Малайзия. И там нали сещаш какво е daily commute в Бангалор или в Ню Делхи? Да, в интересите едно от проучванията, което четох, беше направено в Китай и беше направено преди да има COVID. Нали, и то беше позитивно, то беше пак върху някакви хора, които имат офис, пускат ги. В изследването пише mostly remote, което означава, че поне 4 дни си дистанционно и производителността се дига, нали, по това проучване 13%. Аз имам едно дефинитивно от преди COVID-а, което нали, си бях подготвил тук. Защо казвам дефинитивно? Защото е правено с общия семпъл, общата извадка 11 000 човека в 259 организации, което е доста сериозно. А това е правено. Правено е 19 година е публикувано на статията, така че най-вероятно е правено с 17-та или 18-та и нали, много издържано статистически. В Европа е поляци го правят. Холандци го правят. В цяла Европа е правено и там е нали, абсолютно категорично се казва, че дори малко ремоут уърк да има в един екип, му спада продуктивността, много е категорично с такава голяма балансирана извадка. Сега това е преди COVID-а. Хората не са се научили, но и преди това, да има културата, преди всички знаят какво е. Да, но там доста категорично казват, че продуктивността спада. Да. Иначе имам също няколко интересни, между другото, само да
покажа, защото аз едно такова мета проучване бях малко, извадил. Дори малко ремоут производителност. Дори малко ремоут производителност. В един то екип, да, защото има някакви триения и самия. Значи те това, което са направили, което е оригиналната контрибуция на тази статия, е, че те не са гледали и индивидуалната продуктивност, uh-huh, и продуктивността на екип. И екипната страда, ако хора от екипа са ремонт. Са пак, не, преди COVID-а няма културата, не са се научили да го правят, но така си така казват. Също, между другото, това, което също вадат, е, че продуктивността много спада. Аз и това се чувам все повече и повече. Ако тим лида, ако отговорника на екипа е ремонт. Защото нали, неговата работа е да координира, да проверява работата, да задава рамка на работата в екипа, и когато той е ремонт, тези хора са открили, че продуктивността много спада. Да, варианта в тия проучвания показва, че всъщност културата и начина, по който правиш ремонт, също има голямо значение. Например, аз имах едно такова наблюдение при нас, нали, за екипите, които работеха добре ремонт, бяха винаги включени камери, винаги точни на срещите. Екипите, които, когато съм, нали, гледал екипи, които имат проблеми с производителността, влизаш на срещата и те всички са с изключени камери, с едни черни квадратчета говорят, няма никаква персоналност, всеки, нали, се чувства малко като колелце, нали, така че там определено, нали, макар че нямам данни от достатъчно много хора, че да е проучване, нали, но имам асоциация включени камери и добре работещ ремоут екип, изключени камери и този екип няма култура и е зле. Абсолютно, да. Културата на ремоут работа се придобива, както и качествения хардуер, колкото и да, нали, да е тривиално. Ако говориш на някакъв лаптоп, който през това време му работи вентилатора, нищо не се чува, никой не те чува. Ти нищо не чуваш, но и хубав хардуер, хубави слушалки са. Да, за съжаление, хората те възприемат, ако не те чуват добре, не те разбират добре, ако не те разбират добре, те възприемат за глупав и неприятен. Тоест, ако ти е кофти микрофонът, ти автоматично си неприятния човек на екипа. Това между това е много хубаво да се обръща внимание, защото това. Никой не знае, че хардуер му е кофти. Аз сега вече въобще не се сменя, и някой, ако не го чува, му казвам, да, смени си хардуер. Сега наскоро на един приятел му направих забележка, си смени слушалките, защото той си на телефона постоянно не го чува. Купи си нови бъдс, явно очевидно тия са дали фира. Защото да. ако някой не ти го каже, няма как да го разбереш. Верно е, макар има и как да тестваш сам, но да кажем, че колегиално е да ти кажат, нали, бе, човек микрофон. То трудното е в граничните случаи, ако е ужасно зле, всеки ще ти каже, но има едни гранични случаи, където той уж работи, но не го чуваш добре и не го разбираш добре и по-скоро не искаш да си говориш с него. Добре, аз бих минал малко и към темата тук покрай тази дискусия за какво всъщност. Окей, виждаме, че има големи ползи от гледна точка на камютване. Виждаме, че има ползи от гледна точка на производителност. Защо в края на краищата се стигна до този голямо пречупване и връщане в офиси? Защото тук големите компании направиха един доста завой. Нали? В началото имаше гръмки изказвания. Фейсбук казаха за винаги ще сте ремоут. Всички, както се разбрахме, тия 98% дето искат да са ремоут. Нали, съответно бяха безкрайно доволни. Мина известно време. И тук това, което беше супер любопитно за мен, е как много компании гледаха едни и същи процеси и стигнаха до много-много близки действия. Тук може да говорим и пак за разликата в културата и как различните компании стигнаха до леко различни действия, но поне в нашата IT индустрия, големите, Amazon, Microsoft, Facebook и Google, в края на краищата достигнаха до почти идентични remote work policy-та. И те до голяма степен те имаха няколко основни, така да се кажем, опорни точки. Нали? Опорните точки, които съвпадаха във всички, бяха 3 дни в офиса. Mm-hmm. Много е важно в тия 3 дни офиса да присъстват понеделника и петъка, да пазим уикенда, да е ограден от дни, когато си длъжен да си в офиса. А тези компании, ние се оплакваме тук, че нямаме данни, но те имат данни.
Амазон има данни върху милиони работници, които са на договор. И всъщност това, че ние си говорим с тебе за проучвания, които са от 500, 1000, 10 000 човека, те имат данни от милиони. И те, гледайки тия данни от милиони, понеже знаем, че и Google също много внимателно следят метрики на работната сила. Да, те според мен ги измерват по много, много прецизен начин. Нямам никакво съмнение, че Амазон мерят продуктивността до 10 знак след запетаята. Точно така. И всички тези, гледайки, стигнаха до едно и също нещо. Любопитно, и тук в Science стигнахме до абсолютно същото Remote Work Policy някакси. И всичките тези, също така е хубаво се отбележи, че те стигнаха до извода, че трябва да има и изключения от полисито. Тоест има и такива суперзвезди. Тия суперзвезди, за които говорихме преди, които трябва да им бъде позволено да са fully remote. Те са супер. Но това е нещо, което те си заслужили. Това е и във всичките полисите се позволяваше, т.е. ти сега можеш да си в Google и в Microsoft и в Amazon и да работиш изцяло дистанционно, но трябва да си някаква суперзвезда. Това е специален статус. Искам, защо се стигна до там? Защо, въпреки че е толкова 98% от хората го искат, не се тъпчем в метро, не отделяме вредни газове, не затопляме планетата, не харчим пари в Starbucks за капучино по 100 пари и въпреки това не можахме? Аз имам много просто обяснение за това. Защото имаше една инерция, която се натрупала по време на работата заедно, която са пак сработване на хора, изградени екипи, всеки знае какво прави. И тази инерция, и тази сплотеност и кохезия, която придобита от работата заедно, тя на ниво организация, тя започва да се губи, когато хората не са заедно. Най-лесно се илюстрира този пример с новите хора. Значи една организация като Google и като Amazon, тя не разчита само на хората, които работят там в един даден момент. Тя иска след 10 години да знае, че ще има същия дори по-голям перформанс или ще расте. И те много бързо си дали сметка, че растежа, привличането на нови хора, предаването на институционално знание. Ти хубаво може да си супер звездата, която си прави твоята работа в там от хижата в планината и си доставаш твоята твоя труд, само че ти след една година ще се штракнеш с пръсти, ще отидеш някъде другаде. Особено ако си такава суперзвезда, много да имаш безкрайна... Не си тясно свързан с организацията. Тя организацията разсъждава по този начин. Не разсъждава само тези хора, които сега в момента какво правят. Ами аз като организация какво правя? Да привличам хора, какво правя? Да ги обучавам, какво правя, за да се развивам. И според мен е това, и не само според мен, аз в моят ресърч това видях, че те това са си дали сметка. Видяли са как махалото се залюлява в едната посока и изведнъж почва да се връща обратно и примерно джуниорите почват, защото и такива метрики гледат. Да. Новопостъпилите хора почват да отпадат много бързо, защото ти го наемаш, казваш му това е екипа, той влиза в една среща, както ти казваш, където всички са с черни екрани, където никой не познава, те му дават някаква задача, той след една седмица нищо не разбира какво е станало, никой не му проверява работата или му проверява наполовина и той се 2-3 седмици си казвам, аз това не ми се прави, не ми е интересно, не виждам смисъл, не виждам хъс. И тези процеси всички са осъзнали, че са така пречат на организацията и затова е тази Return to Office Policy. Защото айде сега бързо всички се връщаме, защото така не става нищо, че на всички ни е много готино. Наблюдава, да. Значи, оплакванията с онбординга, т.е. въвличането на нови работници в работния процес е като цяло май цитиран като номер едно проблем. Това, което пречи да е толкова черно-бяло е, че не всички компании го направиха това. Има компании, Nvidia е един много хубав пример, които казаха, не, ние си имаме култура на ремоут работа, ние няма да имаме return to office. Като цяло, тук и самия return to office за някакъв контекст, той също удари някаква греда. Смисъл, как започнахме да говорим, че преди COVID-а са били 5%, по време на COVID-а стане 47%, ама сега след return to office-а те са 20%. Тоест, не го върнахме изцяло махалото. И всъщност, може би някъде края на 23-та, по-голямата част от
големите компании казаха, че са приключили с това. Тоест, приключили с така наречените return to office mandates. Явно стигнаха до момента, в който смятат, че от тук насетне няма смисъл. Все едно, тая паста вече не може да я върнем никога в тубата, не може да, до 5 дни в офиса няма смисъл да борим. Ще стане твърде много бунт ще има сред работниците, които знаят, че тая работа може да се върши дистанционно. И всъщност проучване е едно между така изпълнителните директори на стотици компании в щатите през началото на 24-та. Всичките отговори са до голяма степен няма повече да се борим за повече връщане от това, което сме. И в този процес някои се върнаха изцяло, някои като Nvidia обаче успя да им се размине това. Тоест има и културен елемент, който успява да въвлича нови хора в процеса дистанционно. В интересниците има списъци от доста успешни изцяло дистанционни компании все още. Не е възможно. А има ли такива, които не са били дистанционни и са станали дистанционни зорен по време на COVID и си останали такива? Това ми е интересно. Не, нали? Няма такива, хубав голям пример. Има GitHub, които са си били дистанционни отпреди и подобни. Точно така. Точно така. Няма компаниите, които се изглежда като имаш си начална култура и компаниите, които са си родени, закърмени с офис култура, те като че ли при тях никога не успява да минат изцяло дистанционно. Но тези, които се имат започнали изцяло дистанционно, успяват след COVID-а да скалират до размери, които преди не сме виждали изцяло дистанционно. Тоест сега имаме по-голем заради тулинга. Да, заради тулинга. Защото и заради това, че много хора са научили да работят дистанционно и съответно, защото този арбитраж, който ти казваш, той работи в двете посоки. Защото този въпросният тарикат, който работи за Google в Сан Франциско, ама живее в планината в Невада, изведнъж за неговата позиция има конкуренцията от много тарикати, които могат да правят същата работа ремонт. Част от тях в Бангалор. Да, голяма част от тях в Бангалор, както знаем. Те доколко могат да правят по същия начин, доколко разбират това, могат. Което им казваш, е малко друг въпрос и доколко трябва да им обясняваш по 100 000 пъти, накрая правят точно това, което си написал с всичките грешки. Така. Но и този момент го има. И нали, като има тако по-голяма конкуренция и съответно повече хора, които се научили да работят ремоут, се състезават за едно място. Така че не е само еднопосочно. Да. Това е вярно, че пазара стана още по-глобален. Нали? Това между другото до голяма степен резултира и в флуктуации, в заплащането. И оттам стигна и до тази легална неразбория при мен, около мен е пълно с хора в Европейския съюз, които се гонят с работодателите си колко часа от коя държава работят и в коя юрисдикция. Както знаем и при нас нали, има някакъв нов закон, който се опитва да урегулира тая работа с дистанционната това къде работиш, то малко обезмисля работата да си дистанционно, защото ти си просто имаш офис на друг адрес. То при нас проблема беше, аз тук това го проучих, при нас проблема беше, че като дойде COVID-а, всъщност такова нещо, такова чудо като работа от вкъщи в българското законодателство не съществува. В българското законодателство имаш работно място и на това работно място трябва да си докато работиш. Което звучи така тривиално, хубаво, аз може ли си работя от къщи? Да, само че къщата ти става работното място. Тоест, ако работиш от къщи, ти можеш да работиш само от къщи. Не можеш да работиш от коворкинг, примерно. Не можеш да отида един ден в някакво коворкинг пространство, да си отворя компютъра там и да работя там. Защо не можем? И защото така пише в закон. Аз като работник го намирам това за малумно. Аз мога да щом съм си откъщи, мога да отида в коворки, може един ден да отида в офиса, другия ден да отида да си седа в къщи. Да, но от гледна точка на работодателя, който е отговорен за мен и за моята сигурност по време на работа, това не работи. И съответно се получи един парадокс, че работодателите задължаваше да работиш от къщи, но само от къщи, нали, трябваше да бъде за да отговаря на изискванията, за да комплайва с договора, трябваше да има такива клаузи, които те ограничават, което нали, създаваше един такъв парадокс. Сега това слабо го правиха последните, не знам дали не последните месеци. Тоест мога си обикалям коворкинг. Да, сега има нали, истински remote work, но дълги години беше така. И то от това нещо зависи много неща, защото нали, както знаем,
работодател е отговорен за, нали, за твоята сигурност, за ергономията, за труд, нали, да не ти се случи трудова злополука. Съответно, той в закона пише, че той трябва да ти осигури условия, примерно да ти има, да има правилната светлина, да имаш условия за работа, само че в режим на ремонт, на ремонт работа, какво означава това? Да ти плати интернета, да, няма той твой интернет, като е в пакет с телевизията, какво ще ти плати и телевизията? Не, е такива дребни неща, които също, когато беше COVID, не може да излезе, да излиза от къщи, само че едновременно е длъжен да осигури и да провери, че ти имаш условията. Тоест, ти, ако си вкъщи и си и седиш на табуретка, това е истински случай, седиш на табуретка на масата в кухнята и седиш по 8 часа там и кълвеш нещо, след 3 дена ти се изкривява гърба, това е виновен работодателят ти, защото не ти е осигурил правилната ергономия. Нали? И тези неща също са релевантни, нали, HR-ите много ги мислят за тях, ние не си като работници не ги мислим, но всъщност са доста релевантни. Релевантни са, но защото те всъщност, както винаги, тук новите неща, ново е да имаме коуъркинги, ново е да имаме способност да работим дистанционно, а законите, нали, догонват с известна бавност. Тоест, тук, да, те коуъркингите, между другото, също са тема, която доста се засили така покрай ковида, видяхме, нали, по-публично едно явление, което преди беше много скрито, така наречените дигитални номади. Mm-hmm. Тези, които не само, че нямат офис, ми нямат и къщи. Да. Кой ми разправяш сега скоро? Каква вика работа от къщи? Аз отивам да карам ски на Банско, става обяд и в чайната всички вадат слушалки, почват да влизат по някакви срещи там да отбиват номера. В Банско има 4 co-working space. Аз имам 4 кори, има цели немски компании, които той са има там. Той има там една коворкинг хижа сега, която се отвори, нали, сега направи, където можеш да си купиш апартамент. И той е точно за дигитални номади. И едно много готино в гората. Има си такива пространства. На Рилските езера има коворкинг на хижата горе. Има една зала е коворкинг, можеш там да си платиш. Явно планината е място за коворкинг, защото по морето всички фалираха. Искаха на каваци да има коворкинг, бяха опънали, фалира за нова време. Ами ако има хубава среда, защо не? Да. Аз тук, като стигнахме до дигиталните номади, е добре да споменем, че, нали, когато си мислим за дистанционна работа, тук има един нов аспект, който е и синхронността, т.е. който е позицията на тази работа във времето. Защото, ако си представим, че това са две независими координати, нали, къде работиш, вкъщи, в офиса, има и друга координата, нали, по кое време работиш, синхронно или асинхронно, т.е. имате ли работно време. Защото голяма част от компаниите, които са с стара офис култура или са на хибриден режим, те могат да имат дистанционно, но то е синхронно. Тоест, ти можеш да работиш от къщи, но пак работното време е от 8 до 5. Тоест, от 8 до 5 се очаква, че ти си пред компютъра, готов да поемеш видеокол, готов някой колега да те пита нещо, работим заедно. Докато по-малките компании и стартъпите, като че ли успяват да подкарат един режим, който се нарича дистанционно и асинхронно. Тоест, не само, че нямаме работно място, но нямаме и работно време. Имаш задачи, които трябва да си свършиш задачата и си буташ там тикетите и си... Точно така. Това са... Сега, ние знаем, че това работи, така написахме то Linux. Много преди да има видеоконференсинг. Тоест, ние знаем, че ако хората са добре мотивирани... И дали са автомотивирани или добре заплатени, или имат дял от начинанието и ще станат хилярдери, ако то успее. Но когато хората са мотивирани, асинхронното дистанционно всъщност работи ужасно добре. Така е изграден и въпросния GitHub. Така работи и цялото, нали, open source community. Нали, както знаем, дори, нали, голяма част от доброволческата организация на Рацио също работи така. Тя работи и асинхронно. Няма работно време. Аз имам да свърша нещо и мога да го свърша и неделя вечер. И друго, че тези организации, нали, open source community, то е глобално, така че ти по определение си асинхронно, защото са всички времеви зони. Нали? Не може да очакваш, че сега, че някой, който е в щатите, ще работи, ще пред компютъра през същото време, когато си ти.
Именно. И тук следва въпроса и да ни дискусията това, ще го видим ли това да скалира? Ще видим ли Нали, видният проблем с това да скалира е синхронизацията. Тоест, ако ти, примерно, си някаква фирма, която има процес, нали, поръчки, производство, доставки и така нататък, ако работиш асинхронно и търсиш проблем с нещо и този от отдел доставки го няма и ще работи утре вечер, това, нали, явно е, че има сценарии, в които не работи. Но, особено за креативни индустрии, със създаване на софтуер, създаване на мултимедийни продукти, създаване на подкасти. Нали, от друга страна пък, нали, работи и доста хора, аз виждам, че хората ужасно го ценят това. Те са склонни да наистина да бъдат заплатени по-малко, но този режим на дистанционно и асинхронно, като че ли е мечтата. Това са тия, дето Банско вадат лаптопите. Мечтата, но там има няколко изисквания според мен. Нали, едното е, че организацията трябва да ти дава много хубава рамка, т.е. много хубаво да си води проектите, много хубаво да приемства и, нали, да цялата работа по водене да е много добре измислена. Другото, ти го каза, трябва да бъде стимулиран или да ти плащат супер много, или работа да ти е интересна и така да те движи отвътре. Ако е някаква скучно трошене на камъни там, някакси не си го представам да се случва. И последното е това, което се връща е новите хора. Тоест, това работи за хора, които вече са се научили и са придобили работна култура другаде. Linux не са го писали джуниори. Linux не са го писали джуниори, но нови хора са навлезли в open source community-то. Ама те са навлезли, защото някъде другаде някой седи... Те са били самомотивирани да навлезнат. Според тебе така. Не е защото някой им е висял на главата и ги е научил да работи. Не. Да работят, не. Според мен в open source community-то основно ти идваш чрез самомотивация. Ти влизаш през някакъв... Скила откъде ти идва? Скила какво? Учил си, чел си там? Да, скила. Тук не е въпроса за скила, все едно, като говорим за умението, все едно умението да пишеш код, умението да пишеш код няма значение откъде идва, то при организационното сработване е въпрос как се сработваш с другите хора. Нали? Тези изцяло дистанционни организации, те се характеризират с ужасно силна писмена култура. Всичко е. Mm-hmm. Офисните култури много разчитат на разговори, нали, на това да чуеш нещо. Това, между другото, е това, което, нали, тук малко прескачаме към задна тема, но една от причините за загубите на производителност, която видяхме и ние, е, че го няма този... Сисо, хората, когато са ремоут, са много в техен тунел, в тяхна тръба, когато си в офиса, ти чуваш, че друг екип прави нещо по различен начин. Ползва нов инструмент или има подобен проблем. Нали, имаш такива едно... Всички сме на едно място и мислим за едно и също нещо за работа и това създава, нали, някаква атмосфера около тебе на работа. И научаваш нови неща, докато като си вкъщи си много тунелиран в твоята задачка. Това особено, което ти го каза за джуниорите, които идват, една задача, те нямат контекст, не знаят кого да питат. Тук малко пък отвърчахме по тангента, но това беше важно. Не, важно е. Това с писмената култура е много важно, между другото, за... Че ако от самото начало всичко се описва, хубави задачи се пишат, хубаво се документира каквото правиш, много по-лесно. И някой друг да навлезе и институционалното знание, нали, това, което първо според всички се усетиха, че се губи рязко като излезахме от офис, институционалното знание се пази, защото то вече е записано и защото ти не знаеш къде да отидеш и къде си вземеш информация. Има нещо друго обаче, чисто като продуктивност, сега така написахме Linux, но колко час прямо, нали, човекочас прямо резултата са отишли в това и дали такъв тип работа може да бъде устойчива. Тоест, някой може да работи нещо такова на фултайм. Но и пак аз се опитвам да разсъждавам като една организация, която иска да си организира режим на работа. Това, което искаш да кажеш е, че да, ние може би така написахме Linux, но това ли е най-ефективният начин да напишем Linux? И това въобще Linux? Дали е най-ефективният начин. Най-ефективният. И какво правиш, нали, защото много голяма част от нещата там са хубаво, някой е написал, нали, работил е 2 часа, управил е нещо или там работил е 6 часа, управил е нещо и след това една седмица е правил нещо друго. Нали, това в open source е така, да, в Википедия доста се занимавам и там е така нещо се ни зарибява. Цъкаме, пишеме, там правиме на някакви данни, след това един месец не пипам. И не получаваш възнаграждение за това, т.е. тогава ефективността е далеч по-трудно да се измери, но компании като GitHub, които имат вече финансови показатели или при тях може да се измери, че всъщност, че
те успяват да онбордват хора, те не... GitHub са достатъчно време живи. Има и други, нали, аз използвам много често GitHub, но има, в интерес на истината, има такива аутсорсинг агенции, които са fully remote, което е също доста, защото те имат точно този проблем с голямо текучество, непрекъснато вливане на нови кадри, процедури за вкарване във всичките системи. И въпреки това, примерно TopTal и Higgs Team са такива, които са, те нямат офис. Или поне имат тук там някъде офис. Да, те ти осигуряват и рамката, следенето, също някакъв вид поемат риски и предполагам имат и някаква редундантност, нали, защото TopTal е много готино, ако сега не става за нищо таланта, който се предложи, според мен има и някакъв вид редундантност, нали, и те също носят риска. Е, имат, те разполагат с някакъв резерв от хора, които могат да намерят, но са добри в това да намират и да наемат навсякъде. Аз съм в интерес на истината впечатлен в България, нали, наблюдавам колеги, приятели, как им върви процеса на наемане в една напълно дистанционна компания. Mm-hmm. Тоест, това, и тези процеси са доста изгладени. Значи, кандидатстваш дистанционно, одобряват ти молбата, след което от тук някакси магически по поща пристигат всички договори, пристигат лаптопи, пристигат security key-ове, за да се логнеш. Има съответна фирма, явно прокси фирми за човешки ресурси във всяка държава, която знае как да те върже към местното законодателство. Да, тоест знае как да ти се плаща данък, трудова книжка, осигурителен, медицински и какво ли не. И тази система само за COVID всъщност успя да се развие невероятно. В момента има такива агенции, че всъщност ти можеш, те извършват услугата да не можеш да наемеш всеки в териториите, които те поддържат, и те като поддържат половината свят, това означава, че ти всъщност в момента е изключително лесно да имаш коректни, легални трудови отношения с някой във всяка държава. Което води до тези глобални, дистанционни фирми въобще да могат да съществуват и всъщност и да имат някакво предимство. И обаче то се завърта така, че веднъж като ги има тия фирми, това води до една страшна уравниловка и в заплащането. Защото изведнъж пазара става напълно глобален. И това, нали, до някъде се усети дори и в България. Нали, започна по време на COVID-а, а всъщност заплатите в нашия сектор тръгнаха нагоре. Защото беше точно тази мобилност на работната сила беше супер възможна. И, нали, тук това може би ще се върне до някъде с така нареченото връщане към офисите, но няма да не, се върне да съвсем. Няма да. Да. Не, то не е нужно тук да падна, то е нужно да се дигна другаде, нали, там, където има връщане към офисите. Но да, имаше такъв ефект на уравниловка на заплатите на тези, които могат да работят дистанционно. Това важи за креатив хора също. Аз не знам, не съм намерил данни за най-чисто колко чужденци има, които работят за български компании. Нали? Тази глобалност, доколко се усетила тук. Не знам, че тук много хора работят за всякакви чуждестранни компании, но дали го има и обратното. Сега с индийците знаем как, ама там някакси не. Честно казвам, никой не се оплаква от мен около мен, че са го заменили с индиец. Сега почват да се оплаква, че са ги заменили с изкуствен интелект, но това, че индийците ми взеха работата, не съм го чувал. Ти по принцип да се оплаква. Това оплакване може да го направи компания, не индивид. Индивид е трудно да каже индиец ми взе работа. Много по-лесно е компания да каже индийска компания ми взе бизнеса. Защото моите заплати в един момент на този глобален пазар изведнъж станаха неконкурентно способни. До там стига, че когато всъщност идва един момент в една компания, която тя преди това е наемала локално, окей, аутсорсвала е някъде, за да е по-ефтино, но в момента, в който тази компанията, майката, и да се каже, е приела, че дистанционното наемане е опция, то тогава мога директно да ги наема от всякъде. Няма значение дали са в Индия, в България, в Полша, в Украина. Аз наемам, за мен всички са равни. И това е, че в този момент, нали, аз отивам към най-добрия талант, естествено. Тоест, къде мога да взема най-добрия талант за съответните пари. Но аз тук искам да направя една точка, че всъщност това с дистанционната работа и с офиса, то най-вероятно, поради това, което си говорихме, че иска различна култура,
То тук насетне аз се, нали, си мисля, че компаниите ще почнат да се разклоняват. Има едно изказване, аз много го харесвам на Безос, който той е за правенето на софтуер, за процесите за изработка на софтуер, и той въобще ни говори така, че окей, Microsoft правят софтуер по един процес, ние правим софтуер по абсолютно различен процес. И двата софтуера работят, и двете компании правим софтуер. Просто ние събираме хората, които искат да правят софтуер с този процес, Microsoft събират хората, които обичат другия процес. И то до голяма степен, нали, ще трябва да започне да се случва това и с компаниите. Сега компаниите грубо ще се разделят на изцяло дистанционни, хибридни, които ще е голямото тако, и изцяло офисни. Нали, и вече хората чрез текучество и наемане, те ще се изпоразпределят кой където му е най-добре. От тази гледна точка бъдещето все пак, нали, като съчетаеме тези числа, че 98% искат да бъдат ремоут, и виждаме, че големите корпорации, като върнаха от 40 до 20% в офисите, някакси се успокоиха и казаха, хибрида от тук насетне е нашето нещо. От тук насетне може би този процес, който беше тръгнал преди COVID, ще продължи нагоре. Не съм си взел кристалната топка, би остана вкъщи, но... Искам се върна там, където започнахме, нали, от моята изцяло remote working experience, което, нали, не беше съвсем позитивно. И мисля, че тези 98%, всъщност това число, те казват, че биха искали да имат възможност да работят от точно къщи. Така, да, това не е за 100%. Не е за 100%. 98% са... Само тук да уточня 90%. Те са тези, които само 2% искат отново 5 дни в офиса, е така да го кажа. Да. Другите може да искат 4, 3, 2, 1. Да има някаква възможност да работят в някакъв момент от къщи. Аз така си го представям. Мисля, че бъдещето ще е по-към хибридния режим. Трябва да има офис, трябва да има някаква рамка, да има правила кога, кой е в офиса. Да има също и примамки, както ги наричат при нас, да има смисъл да отидеш в офиса, защото там е готино, имаш хубава среда, имаш приятни хора около тебе, имаш безплатни бири и там какви ли не други неща, после ще ти разказвам. Но да имаш, има безплатни бири, да. Но все пак да има възможност, нали, ако там ако пътуваш или пък ако има, искаш да засечеш някакви, сега в момента е пролетна ваканция тук в София, там са да подхвърляме деца, те не ходят на училище, нали, да има възможност в някакъв случай да си останеш вкъщи, и когато, примерно, ти е ясна задачата, няма нужда да знаеш какво трябва да правиш, може да си останеш известно време вкъщи. Мисля, че това е така оптималния режим, който да ще предлагат хората. Моя опит, който започна малко преди COVID, с сравнително малък стартъп, изцяло дистанционен, също установи, че съвсем дистанционно и асинхронно не работи. Има нужда от някои дребни ритуали. Това, което ти казваш за в офиса. Значи това, което работеше при нас, беше един фиксиран ден, един фиксиран интервал, всички са в офиса. И това даваше за сравнително малък екип между 5 и 10 човека, това даваше достатъчно темпо, за да може една седмицата и да се каже да се тича без изцяло асинхронно и дистанционно. Но хората имат нужда от ритуали и от някакви повтарящи се действия, които са някакви котви или точки във времето. И това, което ние бяхме наистина на мен направили, беше един ден от обед до вечерта всички сме заедно. Това е. И тогава, нали, това се обсъжда, тогава се правят планове, тогава се социализираш, нали, изграждаш връзки с екипа, и веднъж седмично, като че ли е достатъчно за малки екипи. Явно големите организации решиха, че е три пъти седмично, защото те са и доста по-големи. И то точно това е, че тук се намесва елемента че и това го казва и шефа на NVIDIA, че доверието е много, много ключов фактор. За да правиш добре ремоут, трябва да има добре организациите, които са свикнали да работят на контрол принцип. Те бяха оставени в пълен ужас. Аз съм виждал менеджери в по-големи фирми, които са, те ако не са ми в офис, аз как знам, че работят? Все едно те са някакви малки деца, които нямат концепцията, че шефа, ако не е в стаята, той продължава да съществува, макар и в друга инерцията, стая. Инерцията, която е събрана, нали? И сега представи си новите, които идват там. Аз може да тук имам една история преди ръководител, като ми преди няколко години, когато беше в Фонто, тя отиде да работи в Microsoft Чехия, ако не се лъжа.
и стана тим лид там, значи точно преди COVID-а си се премести, и стана тим лид на екипа, който отговаря, който са някакво десетина или може би повече, така доста сериозен екип, които отговарят за сервиса в Teams, който казва дали си на екрана или не. Okay. Там има това е сложно. Има една джаджа, да, която казва, и те отговарят само за това. И там беше, нали, сервис агримата беше примерно там 99, 10 секунди, ако е счупен, защото те супер много хора зависят от него, нали, всякакви учители, всякакви кол-центрове, нали, зависят от този контрол. И там трябваше тайма да е 99,99 и след 10 секунди почва там да звънат, ако се счупи, да почва да светят лампите, така че да, това беше доста интересно. Това е част от този контрол, как да контролираш някой, или най-лесното е да гледаш дали е пред екрана или не. Но то не трябва да се случва. Така много хора зависят от това. Ами нямаше ги тия инструменти. Те компаниите, въпросът е, че ти си нямал изградените инструменти за дистанционен контрол. Нали, тук по принцип компаниите, които успяват да правят добре ремоут, като че ли имат културата, че те ценят свършената работа, а не прекараното време. Тоест, беше ясно, че хората злоупотребяват с ремоута и скатават, но ние сме виждали хора да скатават в корпорации много преди всякакъв COVID. В институции. Да, точно. И въпросът е, че организациите, които борят това скатаване чрез средства за контрол, които са на място, когато изведнъж хората бяха дистанционно, те изгубиха средствата за контрол. Те бяха, нали, защото те са построени на принципа на контрол и аз очаквам от тебе време, нали, аз ще те контролирам в това време ти вършиш ли нещо или скатаваш. Докато организациите, които бяха, културата беше, от тебе се очаква да свършиш това. Ако го свършиш, ако ти си някакъв супер пич и работа за 8 часа я вършиш за 2 минути, браво! Свърши я за 2. Нас ни интересува работа да е свършена. Не искаме ти гледаме в паничката дали си я свършил за 8 часа или за 2 минути. Затова оттам дойде това, че супер производителните хора, супер звездите, нали, много добре се справяха дистанционно. Защото те всъщност и те го харесваха, защото те могат да използват това, че са по-добри от другите. И всъщност там, където други работи 8 часа, аз да работя 4. Представи си креативна работа. Аз съм дизайнер на лого. Аз съм толкова добър дизайнер, че това оня де, че го бори една седмица, аз ще го нарисувам за 5 минути. Страшно добър съм. Да, но не всяка. Първо, много малко част от работата е креативна. Доста голяма част от работата е гърчи, нали, ръмбене. Тя затова е работа. Тя също обаче подлежи на цели. Ти ако вземеш един, дори ако вземеш един цех, нали, който произвежда храна или произвежда обувки, нали, ти пак имаш избора на тези работници, дали да им плащаш за 8 часа на поточната линия или за 200 произведени обувки. Fair enough. И там пък е по-лесно да се разпаралява. Затова, примерно, кол-център. Работа тип кол-център, когато имаш много малки последователни задачи, тя много лесно се прилага за ремоут, защото в крайна сметка няма значение откъде ти трябва да имаш достъп до системата, да дигаш когато трябва и да осигуряваш еди колко си клиента да минат през теб. И работата ти е това, което ние наричаме stateless, т.е. без да имаш нужда от памет за проблема. Т.е. ти взимаш едно парче работа, което е атомарно дефинирано и можеш да го свършиш. Не се изисква да си работил по това нещо 3 години, че да имаш контекст и задълбочени познания. Но, така че тук не е само до креативността, нали, пак ти може да мериш хората по бройка обувки. Все пак и това е. Много си мислих по въпроса по време на COVID-а, че всъщност то може би е против човешката природа някакси. Хората усещат, че основната мерна единица е времето, искат да разменят времето за пари, не обувките за пари. Това обаче има и тъмна страна на монетата и това е едно от нещата, които видях в тия данни, които аз вадих, което пак беше една така мета изследване. Да, само че сам я забил компютър, но аз си го спомням по... И аз си го спомням хората. Помня какво пише там, им бяха направили едно изследване след някакъв малък брой, примерно там 20 или 30 такива сили, не, хора, и някаква статия в Индия, 20 или 30 менеджера, ама такива C-level хора, как ремоут работата им се отразила, и заключението беше, работят повече време, и стрес се е качил. Защо? Защото тая работа, която е, нали, те в тяхната глава, първо, че искат да не искат да постигнат, да работят максимално много време, защото има много конкурентност и защото там, защото го приемат,
нали, при сърце. И тази времето, което всъщност губят в пътуване от и до офиса, всъщност го прекарват в работа. Тоест, тия часове ги прекарват в работа, което ни дига стрес. Което е интересно, и това са най-по-отговорните позиции. Всъщност, ремоут работата може и да се окаже, че е по-стресогенна. Така. Потвърждавам отличен опит. Абсолютен бърнаут и за мен, нали, да. Беше това. Когато си на менеджмент позиция, следиш много проекти, отговаряш за много хора, имаш Teams включени, съобщенията като всякъде. Да, всъщност работния ден става 24 часа. Той може да е 24 часа на по-нисък интензитет. Да, нали, може да си управляваш времето, но всъщност става, че работата никога не свършва. Да. И този стрес и бърнаут идва точно от това, че ти нямаш време, когато си напълно изключен. Ти все пак, докато си в офиса, имаш, нали, момент, в който излизаш от там и вече си свършил да работиш. Докато вкъщи, какво излизаш, ставаш от леглото и вече си на работа. Ами, тук е странно, защото, окей, може би дистанционната работа да го въведе това, но вече връщането в офиса не го махна. Тези хора, те пак си проверяват Teams-а и имейла през цялото време. Той им е включен на телефона. Тоест, това дето сега връщаш ги в офиса, те отиват в офиса, но пак като си тръгнат от офиса не се изключват. Говорим за тия напавачите, които са на менеджмент функции, които са, нали, те са някакси мотивирани, амбицирани, дали са автомотивирани, дали са мотивирани с големи бонуси и акции е друга тема. Но тук ще върнем аргумента за така наречения тулинг или инструментите за дистанционна работа, че всъщност те като еволюираха по време на COVID, те дават на потенциалните работохолици туби с алкохол просто. То, ти не можеш да го изпиеш никога. Сетих се за нещо интересно, точно за да предотвратят този бърнаут. Във Франция, мисля, че по време на COVID или малко след това, въведоха законодателство, т.е. промениха малко трудовото законодателство, че вече е незаконно да се изисква да си следиш каналите. Тоест, не, ти ако си работохолик и такова, прави го, но не можеш да изискваш някой да отговаря на мейл или на чат извън работно време. Да, и, да. В интерес на истината, разбирам го този закон и аз четох за него, той като че ли поне по моите наблюдения, като цяло е малко ненужен. Не съм виждал хора да го изискват. Тези, които искат да работят извънредно, те си работят, но не съм чул някой каже, що не ми отговори на имейл от 10 часа. Том са го въвели. Французите, да. имало е защо. Не са си го измислили от нищо. Те французите по принцип са лидери в този тип закони. Много са добре. Аз там имам много опи. Значи, те са това единственото място, където можеш да отидеш да обядваш с прекият ти ръководител, да изпиете двамата едно шише червено вино и да се върти, и това е абсолютно нормално, и след това се работи. Аз си спомням, че съм го правил, сега не мога да си представя, сега ако изпия половин шише червено вино, си лягам просто, лягам си под бюрото и няма да става. Нали? А там всички го правят и вършат работа и са супер продуктивни. Между другото, всички се базикат с тях да там тя колко стана, 34 часа ли вече работна седмица, не се пада. Не, непрекъснато намалява. Да, обаче продуктивността, нали, като гледаш там изработени часове делено на брутен вътрешен продукт, е off the chart. Така са супер продуктивни. Да, връзката тук, както знаеш, е малко по-сложна. Да, но толкова, да, нямам лошо за французите това отношение. Няма добре. Не, в закона няма нищо лошо. Аз по-скоро това, което се опитвах да кажа, е, че не съм виждал в моята практика, поне и наоколо, нужда от него. Никой. Напавачите, те себе си напъват много повече, отколкото другите. Нали? Като цяло, нали, и всичките инструменти за дистанционна работа позволява да си сложиш часове, да кажеш след толкова няма нотификации, светваш в сивичко. А всеки сам си управлява нотификациите. Да. За това нямам, нали, аз винаги, когато искам да пиша на някой, независимо колко часа през нощта, през деня, пиша му и не очаквам да ми отговаря. Тоест, моята позиция, всеки сам си управлява. Това е моето наблюдение. Ако някой ми се размрън, що ми пишеш пилка, ми служи си там лимито, прави си го. Да, но аз ще пиша кога се сета. Да, този френски закон би трябвало да пази от обратното. Ти да го питаш на другия ден, ти що не ми отговори вчера, което не съм го виждал. Това като че ли е голяма рядкост. Повечето хора, тези, които не искат да се напъват, те си пазат времето. Те си слагат си много добри рамки. Тук още мъничко данни за 23-та.
Айде, те са съвсем така и Европейски съюз и щатите. Грубо казано, пропорцията в момента е все още 60% са изцяло в офиси. Сега в момента. 23-та mm-hmm. края. 59,1%, 12% и 7% са изцяло ремоут. И едно голямо парче, около 30%, 28% са да хибридния модел, който, нали, поне доколкото гледаме проучвания и трендове, той ще расте. Тоест от тук насетне хибридния модел ще расте значително. Нали, тоест всяка компания ще си намира баланса, всяка компания ще си намира културата, но до голяма степен наистина тази паста, нали, няма май набутване в кутията обратно. Тоест да, тия 40 часа на седмица, 5 дни в офиса, това май самопреброени дните, освен за конкретни индустрии. Да, освен за държавната администрация, аз ще кажа веднага за една индустрия, която... Да, всички държавната администрация няма да... На работното време... Работното време го приемам, това е по темата с синхронността. Но мислиш, че няма да видим държавни служители, които работят от къщи и то. Еми това трябва да си направим ресерч, но според мен е там ще си остане още много дълго време. Да си изцяло отиваш. Ако някой слушател е държавен служител и работи от къщи, да ни остави коментар. Да, оставете коментари в тубата. И там и към банката и всичко е и палеца също. Така и така сте там. Така че да, от тук насетне бъдещето като че ли изглежда да е все повече да използваме те инструменти, които набързо построихме през ковида. Но пък гледай, има и добра страна от това нещо, и това е, че компаниите полагат доста усилия, за да се върнем към, нали, да направят все пак малко по-приемливо връщането в офиса. Нали? Те, примерно, при теб има ли такива? Раздават се всички. Какво ти дават? Всичко ти дават. Смисъл, има всякакви тимбилдинги в офиса. Интеграционни мероприятия. Интеграционни мероприятия, безплатни тортички, каквото искаш. Нали? Екипни обяди, това въвелха при нас наскоро, за да, нали, да мотивират поне един път в седмицата, нали, да дойдат. Един път в седмицата всеки екип може да си усребри обяд в някоя кръчма наоколо. Като няма, нали, няма там граница или условия. Са, границите на разумното. Нали? Ако ти ще оставиш там 600 лева сметка за петима, сигурно ще ти направят на въпрос. И, нали, това е едно от така примамките им казват. Бюджетите са големи. Значи, това е това, което мен много ме шокира в цялото връщане в офисите, че изглеждаше като win-win, изглеждаше като за работниците е по-добре, по-малко време в градския транспорт, по-малко разходи за храна. За компаниите също изглеждаше по-добре, по-малко разходи за офис, по-малко разходи за отопление на офис, по-малко разходи за въпросните мероприятия и обяди. Докато в момента компаниите изглежда са напълно готови да извадат бюджетите и за офиси, и за безплатни обяди. Защото бизнесът страда. Защото не стават съвсем пък от къщи. Не става съвсем от къщи, и то като че ли тук отново има някакво такова 80-20 правило, нали? 20% от хората успяват да бъдат по-производителни, 80% не успяват. Значи, при нас наблюдавахме хора, които срива на производителността беше невероятен, просто не можеш го познаеш този човек. Той е още същия човек, до някъде той е по същия проект, той работи същия екип. И от момента, в който той не е в офиса, той загубва всякаква дисциплина и способност да дава часовете ти като понеже при нас в IT индустрията се измерват нещата, има артефакти, ти произвеждаш някакъв дигитален артефакт от това, което правиш, и ти виждаш, че този човек, като го сравниш с когато е бил в офиса, те артефактите са, няма и една трета. Имал съм и така по-персонален случай, когато говориш с този човек, кажеш, човек, много си назад, нали, дърпаш екипа назад, не се справиш. Просто е пълна неспособност, докато си в къщи, докато явно не знам децата ли, жената ли, банята ли, какво е наблизо. Това има, нали, условията, че сега ти, ако си в къщи, ако си имаш помещение, имаш спокойствие, имаш удобно бюро. Повечето имаха. Като има деца, е доста някакси се...
различно, особено ако те и децата са вкъщи, защото нали, като по ковида така беше. Всички сме вкъщи, не може да излизаме и става някаква бъканария. Точно така, за това аргумента ми е малко пост-ковид. Това е аргумента, в който, защото имаше един момент, в който ковид беше свършил от гледна точка наистина на медицинските ограничения, че трябва да си вкъщи. Обаче компаниите всъщност не върнаха remote office policy-те. Аз там много добре си го спомням как... Известно време ние буквално нямахме полиси, то си работеше. Остана си от COVID, всеки сам си преценя. И всеки сам си преценя, работеше около 12 месеца, до когато. Нали, да, до когато вече махалото усетиха махалото. Махалото се люшна, да. А добре, има ли хора, които са много се оплаквали при вас? Защото аз около мен няма някой, който така да се. Не, да и да е казва, да се е тръшнал. И да казва, аз повече в офис не съм. Има. Това става през така нареченото през пренаемането. Тези хора си, за тях е много важно. Да. Те си намират друга работа. Кандидати, защото са всичките кандидати, това е първото нещо, което питат. Има такива, които си идват upfront и казват, аз съм супер звезда, обаче в офис няма да стъпат. Ние сме такива, които не ги наймаме. Абсолютно има такива хора, които това много го приоритизират. Имам такива познати, за които това е най-важното нещо в работата. И това в интерес ли си, когато човек си направи сметката колко пари спестяваш от това, че си ремоут, по принцип е честно да очакваш по-малка заплата. И това го виждам, че много хора осъзнават. Това е привилегия. Аз искам да работя ремоут, да имам свободата от плажа, от планината, с децата, без децата и съм готов да си плата за това. Ще извърша същата работа за по-малко пари. Но да, има хора, които казват повече в офис не стъпвам или поне, макар че тези хардлайнерите са малко, но огромна част са тези, които 5 дни в офис не стъпвам. 5 дни в офис не стъпвам е много силно. Никога в офис не стъпвам, като че ли повечето виждат, че няма... Трябва много да даваш. Или тази работа с индивидуал контрибютъра, значи и ремоут полиситата и на Microsoft и на Facebook, на всичките, те все едно слагат един таван на тези, които са дистанционно. Все едно, за да растеш в иерархията, да ставаш голям менеджер, голям директор, трябва си в офиса. При нас така, между другото, по политиката е колкото повече хора управляваш, толкова повече си изисква си в офиса. Тоест, ако си нали на... Ако си девелопер и там работата е да произвеждаш код, може да си мислиш, че беше 3 дена от седмицата, може си вкъщи или 4 дена. Ако си вече тим лид, трябва да си 4 дена в офиса. Точно така. Може и това е много правилно. Браво, браво за това полиси. Да, те много хубаво измислиха там при нас. Нямам никакви забележки. При нас е горе-долу подобно, нали. Ако нямаш, ако не си поне 3 дни в офиса, дадени длъжности са затворени за теб. Тоест, ако ти искаш да си тим лид, ако искаш да си там директор, менеджер, каквото и да било, 3 дни в офиса е санитарния минимум. Както иначе... и HR седи в офиса, защото ремоут HR е малко... Има. Малко оксиморон. Не, помисли си все пак. Тук се забравяме, че... Значи, през цялото време забравяме, че... GitHub HR, окей. Да, че има едни големи фирми, дето са... Примерно, ние като сервис компания контактуваме с клиенти. Имаме клиенти, които са fully remote. Интересно се работи с тях. Тоест, имаме такива клиенти, които са и то не малък размер, над 100 човека, близо до 150, които са компания, които примерно те се виждат веднъж месечно или веднъж на 2 месеца имат такъв all hands team. Да, все едно като те имат само team building. Единственото път, когато се виждат физически за team building. Всичката работа е дистанционно. Всички е team building. Да, пак има нещо на място. Ама веднъж на 2 месеца. Значи това, ако ти си в този момент CFO-то на тая компания, ти трябва от една страна да сравниш разход за офис за 150 човека всеки ден или разход за team building на 150 човека веднъж на 2 месеца. И team building е amazing. Несравнимо е и несравнимо по-ефективно е. Тези фирми са много по-ефективни за разходите си, докато са малки. Да. И тук сега ще видим доколко големи могат да пораснат, нали, изцяло дистрибутираните организми. Тим, кажи ми. Имаш ли данни за това? Нямам данни за това. Най-големите такива не са повече от 5000 човека. Дори ако вземем големите TopTal, HXT, Outsourcer. TopTal, аз не бих казал, че TopTal е организация, която аутсорсва. Не бих казал, че организация. То много зависи какво прави. Сега ти ако си сервис компания, нали, тези 10 000 човека работят по 700 различни проекта, който всеки проект се управлява индивидуално, е едно. Нали, ако си компания като Amazon, където да работите по едно нещо глобално или там
така няколко направления отдела, но пак не са съвсем отделни, малко по-различно. Бе, не е съвсем така. Знаеш, че и в TopTal те са 30 човек, които работят по един проект, и в Amazon са 30 човек, които работят по един сервис. Тоест има някакво намапване на екипи. Да. Със сигурност е малко по-добър. И, имат предимство, както казваш ти, компаниите, които са сервис, а не продукт, защото техните хора са малко по-взаимно заменяеми, техните проекти са малко по-кратки. Да. Те свършват, но въпреки това, като че ли размера, това, което виждаме, че размера има фактор, все едно над един размер, размера има значение. Офиса си остава задължителен. Пак ли вкарахме размера има значение? Това ще стане таглайн на този подкаст. Вече втори път ли ще го ползваме за кука в началото на епизода? Добре, завършваме с това до голяма степен. Да, мисля, че преминахме по всички теми през, нали, голямата революция и удоволствие за работниците по време на COVID. Голямото... Невероятно, дано не го изпитваме пак. Болестта COVID, да, но прогреса, който изпитахме като резултат... Не, аз за локдауните имам предвид и цялото. Макар че в България беше доста добре сравнение с нещата, които чувахме от света, но пак айде. Един път на живота е достатъчно. Между другото, това е интересно, защото всъщност пандемиите са горе-долу един път на поколение. Тоест, това много е често... Нашите я изкарахме. Да, много е често да има пандемия, но за всеки човек е уникален експириенс, защото не е... Защото да, за първи да, път в живота да, му. За първи единствен. Това е интересно. Разбирам те какво кажеш за тия хора. Тук да свършим, ама се отплеснахме пак. Но разбирам те какво кажеш за тия хора в Запад, които се оплакваха от жестоките локдауни. Те всъщност играеха добре с дистанционната работа, защото поне при мене част от тях се преместиха си я връщат в България. Той има още между... Тук е пълно с такива, както имаше такива, дето бягат от набора, като има война, тук е пълно с някакви хипари, които са избягали там и които не искат да ги вакцинират. Избягали там, антиваксъри. Има, да, пълно с европейски антиваксъри. Крият колоркингите в Банско. Да не ги фаде немската държава да ги вакцинира на сила. Супер сме, да. Така че, въпреки, нали, така, ниската продуктивност и насилственото връщане по офисите, процесът ще продължи. Все повече ремоут работа ще има и все по-малко 5 работни дни в офиса. Да. Пожелаваме ви го на всички. И докато пътувате към офиса, слушайте Агент 001. До скоро!